Авторите на творбите са от двата побратимени града Калараш и Слобозия, като сред тях има както професионални художници, така и любители. Изложбата е подарък за Разград по повод празника на града и честването на 141 години от освобождението. Кмета на общината, доктор Валентин Василев, поздрави гостите, като припомни, че в рамките на няколко месеца това е втора гостуваща изложба от Румъния. И понеже постоянно говорим, че странните отношения трябва да се развиват постоянно, мисля, че това е доказателство за това. Желавам на всички присъстващи едно приятно изживяване с изкуството на румънските ни приятели. Надявам се също, това е по-скоро към нашите съседи, че ние ще успеем да се организираме и да направим изложба и ние на Калараш. Резултатът е на Марко Лабора и Винтре, музей Румъники Парк Калараш. Експозицията е резултат на съраждането между град, между община Калараш и музея, градска институция за образование. От общината Слобозия. De la Slobozia sunt trofee realizate de elevii liceului de artă. Slobozia sunt în școală, în școală. Iar din Călăraș sunt artiști profesioniști și amatori. Călăraș sunt художници profesionali amatori. В изложбата румънските творци от побратимените градове се представят с натюрморти, пейзажи, портрети, изпълнени основно с акрил, но също и акварел, темперни и маслени бои. Изложбата ще остане отворена за посещение поне един месец.